Вие сте с Hotspot City TV. Здравейте, момичета. Здрасти. Само теб не те познавам. Аз съм Стефи. Аз съм Стефи. Сериозно? Не, шегувам се. Добре, вас ви познавам. Кажете, коя песен искате да чуете? Lana Del Rey, Summertime Sadness. Това е танца ли е? Да. Кога ще поздравиш с нея? Тя. Какво ще ми пожелаеш? Ами, не знам, тя има рожден ден. Сега днес имаш рожден ден? Да. Честит рожден ден, да си жива и здрава, пожелавам всичко най-хубаво. Ти какво ще пожелаеш? Ами, всичко най-хубаво. А нещо друго? Това беше моето пожелание, измисли нещо друго. Ами, добре, каквото си пожелай да и се сбъдне. А е ти? Аз си пожелавам да е много щастлива.